Какво искаш, ма търсила си ме? Вой как лъжат. Какво искаш ти от мен? Искаш ли да те наказвам? Искаш ли да играем двойна? Искаш ли да играем двойна с наказания? Ти какво направим? Много мощен стана. Бяла циганко, искаш ли да те наказвам? Аз тебе съм те била 100 пъти, един път не съм те наказал. 100 пъти ме била. Колко Айде, пъти, бе? не съм ти пускал колко пъти съм те думкал аз. Четворни, метворни, Бе, не си пускам триповете. Ти верно ли си мислиш, че можеш да бъдеш преди мен в класацията, когато аз реша да играя? Ти верно ли си го мислиш това? Аз не се класирам, аз съм винаги топ едно, бе. Ти знаеш колко точки трябва да имаш? Трябва да имаш милион и половина точки. За какво ми е тази класация, като аз съм винаги топ едно, а ти си топ едно? За какво? Къде? Къде? Забих ми ли? Какво стана тази нещо забива? Толкова си топ едно. Толкова си топ едно ти. Виж как те спря тиктока като лъжиш. Айде, до тук беше топ едно. Топ едно в циганската махала в Сливен. Какво стана, ма топ едно? Интернетът ти май е топ говно. Не, защото имаме 5 милиона цъкания, загряхме малко. Ботовете така става с ботове. Загрява телефона. Грей. Хайде сега. Подготвена ли си? Видя ли предния път как те издумках будала? Накарах да си купиш ботове с автоклик и ти те пуснах. Какво ви като? Видя ли как те издумках предния път? Накарах да си Какво ви купиш като? ботове с автоклик. Накарах да си купиш ботове с автоклик и като ги зареди и не те пуснах. Какво говорите с какви ботове, какъв автоклик бе? Така, виж, Мариана, нямаме време да си губиме времето. Кажи, аз съм икономът. Ще играеш ли с предизвикателство при Колагин? Иконома? На кой си иконома? Представи се цялото си име. Лакея. На кой си иконом? Ти не си на целия тикток иконом. Ти не си на целия тикток иконом. Икономът на Колагин съм аз. Какво да я правим тази икономия? Кажи какво искам аз. Какво трябва да направя? Какви са моите условия? Да играеш с предизвикателства. Искаш ли да пуснем двойна битка и да играеш с предизвикателства? Тя може да се дигне до 40 000 точки, един юнивърс да я пуснат максимум. Искате ли да я нагазиме? Ама тя дали ще иска? Това е друг въпрос. Вой, че Обаче тук